С първите зададени новини по света и у нас. Започваме с картината за разпространението на коронавируса в страната. 2743 нови случая на заразени отчита единният информационен портал днес при направени над 7700 PCR теста. Това означава, че над 35% от тях са положителни. Най-много случаи са регистрирани в областите София, Варна и Пловдив. Излекуваните през последните 24 часа са повече от 2300. В болница остават близо 7000 пациенти, 582 от тях са в тежко състояние. Починалите за деня са 167 души. Вечерен час влезе в сила във Франция, петата най-засегната от вируса държава в света. Мярката беше обявена вместо до сега действащите строги карантинни мерки в страната. Французите трябва да не напускат домовете си след 20 часа вечерта. По-рано затварят и магазините, за да могат техните служители да се приберат по домовете си. Голяма част от французите са недоволни от поредния вечерен час. В Нант имаше и протести, където се стигна до сблъсъци. А в Съединените американски щати президентът Доналд Тръмп ще се вакцинира срещу COVID-19. Новината съобщиха от прес-службата на Белия дом. Тръмп ще призова американските граждани да си поставят вакцина и също ще се имунизира в момента, в който лекарите му решат, че трябва това да се случи. До сега отиващият си президент се беше обявявал позицията си спрямо вируса. За разлика от него, избраният за президент Джо Байден, както и предшествениците му Барак Обама, Бил Клинтон и Джордж Буш, обявиха готовност да се вакцинират и то в телевизионен ефир. Тази нощ камбанен звън огласи хиляди храмове в страната, за да бъде почетена паметта на над 300 000 жертви на вируса в Съединените американски щати. Унгарският парламент прие поправка в Конституцията, с която се дава ново по-строго определение на семейството. Решението, подкрепено от по-голямата част от депутатите от партията на Виктор Орбан Фидес, гласи, че семейството е основано на брак и отношение между родители и деца. Изрично се посочва, че майката е жена, а бащата мъж. В текста се допълва и че децата имат право да се идентифицират с рождения си пол и че възпитанието им ще бъде въз основа на християнските ценности. Будапеща неведнъж е критикувана от Брюксел за спорните закони, които приема, включително за ограничаването на правата на хората с различна сексуална ориентация. На финала полезна информация за пътуващите. От 10 до 15 часа днес движението в тунел Правешки Ханове на автомагистрала Хемус в посока Варна ще се осъществява в активната лента заради ремонт на осветлението. Карайте внимателно и по автомагистрала Тракия заради ремонт на пътните платна. Движението между 90-я и 106-я км в двете посоки ще се осъществява само в активната лента. Още проверена информация ще намерите на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега, поглед към прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Разбрахме за мъглите тази сутрин. Предполагам, че поне към обяд вече ще се вдигнат. Какво време ни очаква след обед? Добро утро. Да, има голяма вероятност. По-голямата част от страната мъглите да се разсеят до към обяд. Тогава да има и повече слънчеви часове, както и въобще през целия ден в планинските райони слънцето често ще се показва. Но да не забравяме, че ще има и места, където мъглите ще бъдат по-трайни. Подробностите вижте сега в прогнозата.